Разговаряме с Катрин Тасева, която за първи път е част от нашето жури в Международен танцов фестивал Пловдив Древени вечер. Какви са вашите впечатления от другата страна на килима? Здравейте! Много ми е приятно, че съм тук. Много благодаря за поканата. Аз за първ път участвам в подобен фестивал. Много ми хареса атмосферата, организацията са мисля, че на доста добро ниво. За първ път съм така и от другата страна на килима. Съм част от журито. Това също е много интересно за мен и се опитах да бъда максимално обективна. Имаше много интересни композиции. Много се впечатлих от някои деца, от сложността на изпълнението. Аз винаги съм се впечатлявала от акробатика и от всички тези сложни стойки, които правят един върху друг гимнастиците. Наистина имаше много добри деца и не чак толкова добри композиции. Но съответно ние сме ги оценили така, както подобава. Разговаряме с Николина Христова и Енчо Кирязов, жури на Денс Фестивал. Какви бяха впечатленията от стиловете, които журирахте? Ние специално журирахме акробатичния танц. Аз съм много впечатлена, тъй като виждам децата с какво огромно желание са на тази сцена. Танцуват, забавляват се. Да, бих казала, че съм много доволна от това, което видях. Вече за втора година сте част от нашето жури. Имаше ли нещо още по-интересно от това издание? Ами по-интересно, аз се радвам, че тук има едно усещане за общност, хора, които се забавляват, радват се, както каза Ники. Аз съм изключително щастлив, че двете момичета, които миналата година ми направиха много добро впечатление, тази година отново са тук, още по-добри, още по-така са пипнали, ако мога така да се изразя, детайла. Аз лично виждам деца в двете крайности, голяма е множествата между много добрите и така другата група деца. Надявам се тук хореографите и треньорите да гледат много внимателно, да гледат какви са тенденциите, да гледат как се справят другите клубове, по-добрите и да се вземат така бележка, да видят къде са допуснали грешка и следващата година, надявам се пак да е тук този фестивал, ние пак да сме тук и тази ножица да е много по-затворена. Все пак нормално на състезание има и много добри, има и такива, които не са чак толкова добри, така че дано тези, които не са чак толкова добри, да се учат от по-добрите и да се стремят следващата година да достигнат нивото на по-добрите. За мен най-важното е треньора. Треньора е този, който трябва да подведе децата в правилната посока, да ги научи правилно да си изпълняват елементите, да ги научи на любов към случая към танца, и да самия треньор да търси по-креативното, по-интересното, по-разнообразното, това, което е всъщност да доведе децата до по-висок, до по-добро изпълнение. Аз много се надявам треньорите и хореографите много внимателно да слушат какво казва Ники, защото тя е топ професионалист на световно ниво.